Брат, имаш ли глава проверено на жената? Имаш ли глумено на жената и някакъв души го топило кола? Искрен човек! Искрен човек! Абе, не искрен човек! Ай му рака, бабаци го човека! Браво, брат! Бабаци го човека! Имаш ли глава проверено? Сега, колега, ай моля те глуми ти. Ева, јас сум ти сега! Да, имаш ли глава проверено на жената? Например, дойдеш ти вечерта от 4 по сато, 15 за 5, забавай си дойдеш събайлето и, ай, колега, улизи. Колко от 4 по 5? 4 по 5, ай, улизи. Ай, моля. Събайле. Събайле. Чекай, много майк, така ли слова учили по сато? Айде! Ти ще не ми се гледа, не може да похода врата, дека чека да видам, чека ключ да го найдам. Ключ, не кондома го извини, чекай. Нека е ключ. Няма ключ на най-сигурното место. Чекай да видам, да прочитам горе дали моя... Не може да чита, не ще чита. И чекай да улезе ли колега? Не, фали го бал. Надвъж ли го бал? Улезе ли? Добре. Не читай ключе. Добре. Сега. Седи си, слободно. И улезе, затвори, извади ключа от позади. Абе, некой ти дойде ти ограбен, вземи си ключа. Ете. И оди се, не, тя затвори врата. Ай, тук няма ми, брат, и он пази на мачето. Сгази го мачето. Мачо! Чекай си, Остай го мачето, тере глуми. И он да ръка. Мачо, нека си! Абе, остай... Нека ми е жената се! Едната, право. И ми е масата от дневната! Пази я масата от дневната. Нова ми е масата. Пази, ей, Мачо, нека си! Ама остай го мачето, да го има! Да има мачето. Оди там, кажа! Да видам дали е моето обещание! Сега ти трябва тук човек да ме да чека. Колко ли си не може трябва да бъде Йон добър? Абе да знам дали е моето мачо ще разгръща. Жеми вечер Йон да заглави до 4 по сад. Ако е мачо, не пасо майката, не е моята кухня. Оди напред да мине! Добре ли? Абе има мачи, я го знам. Оди на такова нека мачето. Ой, изба, заебани, мене сбили се. Имам мачето на тия. Оди там, брат, ай. И одеш, отваряше врата, взираш, полека да не кръцне нищо, пази ли отвора долу. Пази да не кръцне. Тя разбудеш. Паза до тебе, полека. Оди, айде, улези ли? Затвори я вратата да не промай да не умра. Добре, ай, оди сега некай кревето. Полека, бе, полека не ке разбудеш жената. Не ота, ай, де види дали диши ли, види дали диши. Хърче опичко, бате! Не от тази страна, от другата страна, от грешка страна проверуваш. Абе, продалото, хайта! Хърче опичко, бате! Оди, полека. Ай сега, седни, ама с обличи панталоните полека. Пази на каишо да не тропне полека, моля те. Няма каиш да те има глупил. Дай бе тия продуцентите, дайте му да каиш много, ева. Дай да каиш, бе, брат, имаше каиш. Не разбрам, човек. Ай бе, да няма да се лъжеме своят Винцов. Не може беше. Оди се тук. Викай. Спиш ли? Не аплодирате, спи, не мълчите. Що се нервирам? Много си смешен. Тишина, бе. И полека. Чекай да улеза Молико. Улези, айде, Молико. Полека, спущи ги панталоните и седни.
И кърцне. И от този момент кърцне и жена му се разбуди и му вика: Машо, дека ќе одеш? ти по репче ода.